И здравейте на всички, днес си мой приятел. Ще поиграме едно в едно в моят сървър. Ето... И това е, какво искаш? Ето как се казва моят сървър. Dark CSL BG Gaming. В описанието ще има хамачи и IP. Къде си, Дани? И... направо си на ярп. Къде си, бе? Играме само ярп, ти не си на ярп. И сега си на ярп, защото иде отзад. Ако ви кефите CS, какви са оръжията, ще има линк в замунта откъде си изтеглите. О! Оу! Трябва да вземеш тази хетка, братче. И за сега още не съм вземал. Аз съм от клан звездичка ГГФЗ. И пак не си на ярп, нали? Не си тук, къде си, бе? С какво играеш, бе? Я го това. Ооо! Лили! Каква хетка! Лили! ОМГ, флашнах се сам. Флашнах се сам. Дани. Тая бомба, така тя пускам, белата флашка се казва. Пуснах си я пред мен и ми стана бел екрана. На ярп ли си? Не. Какво правиш, бе? Що пърдиш така, бе? Какви са тези звуци, къде издаваш? Вау, вземи тая хетка! Дами и господа, тук много хетки ще има. Има хетки, предстоят още хетки. Аре стига, бе! Що правиш така? Да теват. Ако... бе. Дани, какво е това бучена, бе? Дани, мини такова. Мини двойка, че се обърках. Мини двойка. Ман,
Ето вече мога. Няма правиш така стига. Какво натисна, бе? Ево от началото, да. Това е дефалт ножа. Аре бе, нема да оцелим. Или вземи това по-несило. На колко кръпка са ви? На 24. Още няколко въртки. Или не знам, може би ще е по-дълъг клипа. Това е горе си готви. Аре дай. Хайде. Оу, на 16. Тръвнето са ви? Да. Ма не знам дали че се чуваш в клипа. Аз като снимах един клип с Марти и Сиотсто, не се чуваха. Фъшнахте, а? На колко кръп? 100. На тази CS това е дефалт ножа, пак казвам, хубав е. Това всички оръжия. Да. Поне си това бе. О, вземах сяката. А сега от 9:30 ще дават България 300 ланд по PTV. Гледайте го. Ако искате да е. Като говорим за клипа ли бе? Ева сигурно, ще те запише. Що преди така нали ти казвам, първи клип с Марти и не го записва. Ти къде си? О, видяхте. Абе, Данка, много си слаб, бе. Много ли супер? Ева, така изглежда. В коментара, в коментара на клипа може долу да оцените кой играе по-добре, аз или Дани. Естествено. Да. Дани с твърде голямото самочувствие. Това е не... Това, Дани, не е лошо да имаш голямо самочувствие. Напротив, хубаво. Ние от кога почнахме да играем Алмап, а? Ой, изфърлих сяката. Ма къде си, бе? Аре, бе, Дани. Аз съм на Б. Бе. Искам някой да му пише в коментара, ако знае да ми каже как ще правя тази настройка, като снимам с Fraps, ми разделя всеки клип на по 4 гигабайта и така стават по няколко клипа.
В смисъл като на части по 4 гигабайта и ако няма как... Аре, аз съм с пистолет. Да направя 10 от 0 и... Ама само ярпи играме. Ей, чай, забравих, сори. Ти си с глок, ча? Оу, е. Ей, сега, докато снимам, няма мога такова да преместя мапа. В смисъл, че може, ама не ми се занимава. Извинете, ако се чува звука от телевизора. Аз имам всички гранати. Бел ли е? Бел ли е, Дани? Бел ли е това? Я го това, че му вземе, бе. Оу. Не, може да ми лагва, що снимам с 40 FPS. Не знам. Да знаете, скоро ще имам нов компютър, така че чакайте клипове на друго. На други игри. За сега снимам само на CS, защото най-много FPS вадим. На Minecraft няма как снимам с 4 FPS. Много добре знаете. Къде си? Дани. Аз съм Ела на А. Да. И завя, това беше от мен и чао.